La cotidiana. Bubble Girl, Inception. Cosmodisc. Sbirem paruto. И виждаме една подробност. 100 години гаранция. Ако отидем и напишем Емарк. Тук. Да, търсачката. Чакаме да ни изгледа. Ага. Така. Чиваме на PlayStation. Така. И вижда, че тук най-нормални PlayStation. Но. И спираме се на този и виждаме колко пари струва. Така. Отидем и напишем. Идваме тук. Тук забравихме. Идваме в Емак. И за колко го виждаме? За 52. А ние колко написахме? 1000.